Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този епизод ще играем Clash Royale. Това е нов епизод и в този епизод ще се опитаме пак да стигнем Legendary Arena на около 530 купи сме, на около 20 победи. И да, нека да кажете хай на YouTube. Ка, и нека да започваме. Имаме Crown Chest за взимане и да. Първото е до Original Him. Лео 10. Почваме с така плачещото лице. Good luck. Сега, помпа. Отговаряме помпата с принцеса, която просто ще трябва да бие. Един удар. Ева, добре. 3 към 3 еликсър. Между другото, той в момента има около 5 еликсър, по мое изчисление. Това може да му вземе доста демидж. Добре, има тумство. Ей така, зап. Брегомничета се справя добре. Не. В момента си изхъблил целия еликсър. Но... Добре. В момента има малко еликсър. Време е за още едно пъщче. Така. Мисля, че тук ще направим солиден демидж. Защото миньор, принцеса... Добре. Взех доста хубаво демидж. Той пуска джайнт перфектно. Имам Inferno Tower. Ако не пусне нещо, което като ракета да ми убие Inferno Tower, то джайнт ще бъде изгорен. Да, айде. Добре, това е лошо. Е, това е лошо. Зап веднага. Мини пека. Балон джайнт. Това от кога не го бях виждал? Пак Тумстон, бе. Е, той е много гаден дек. Много гаден дек. С колектор. Е, да, бе. Този дек не знам и аз как да го спра. Но мисля, че знам. Между другото. Просто слагаме тази принцеса тук. Така. Ся. Тя почва, трябва да почне да бие. Така. Тумстона сега като се срути. Ще направим пуш. Така, така, така. Айде. Добре. Пак взехме солиден демидж. И пак почваме по същия начин. Сега той ще пусне Giant Eye, ето го. А знам, ще пусна Inferno Tower. Ще пусна върху Wizard-а мини пека. Защото не искам да пречи. И добре, добре. Успяхме да спрем и той пуш. Сега нека да направим анти-пуш. Опитаме да му вземем Tower-а. Докато той е в по-малко еликсър. Така. Добре, той атакува този път дясната страна. Мисля, че ще победа. Така. Добре, зап. Оу, какъв зап. Кулата му е на една принцеса. Тя да бие 140. Равенство и 79. Добре. Имам голям шанс да спечеля. Само се разчисти един път района, ама той само ще спами това. Добре, нека да го накарам да изхъби еликсъра по този начин. Така ето, изхъбене в момента. В момента, майндър. Зап. Не, бум, бум, бум. Ай. Първа победа. Нека един какъв чест ще не се падне. Силвър, разбира се. Така. Втора игра. Така, левел 9, някакъв корец. Ти честно ли бе? Кой от големите ютубъри използва от Умстон, че сега всички да го използват? Оле, не бе! Баси, гадния дек, баси! Добре, как нямам стъкнеш върху Inferno Tower?
Уизард. Той има същия дек, само където има мега миньон. Това е още по-гадно, защото ми спира мини пеката, например. Това се пусне джант, нали? Не, това няма как да го спра. Бе, да вземе поне малко демидж. Също е тумстоун, нали? Що принцеста? Той сега ще пусне тумстоуна. Между другото, тая да направим един пъш. Той в момента... Е, това е ще доста добро. За така. Добре, принцеса. Оу! Така, добре. Цели, добре, добре, запнаха я. Имам още една заредена принцеса. И Inferno Tower. Топът. О, няма пусни три мускетера, добре. Скоч. Добре. Много зле се развиват нещата, при положение, че той има доста добър дек. Но... Освен тези три мускетера, той няма друго нападение. Сега веднага като почне овъртайма ще пусне тези мускетари, защото инферно ще изтече. Дай тук. Сега, нека да опитаме нещо. Така. В овъртайм сме. Мога да си позволя да направя и това. Е, да, бе! Баси, те три мускетарки са ужасно мощни. Убиха майнера. Добре, как уизърта ще стакне върху кулата? Да, това е кулата. Не, бързо. О, добре, добре, добре. Кулата ми е на един фарбол. И то мижав. Освен ако не направя и това. Оле, ако това успее се. Е, ако това успее. Защото може и да успее. Може и да успее. Гоблинчетата. Бързо.